Здравейте! Днешната тема е свалянето на излишни килограми посредством физическо упражнение. Затова сме поканили днеска Мая Пеева, дългогодишен фитнес състезател и шампион на България. Всъщност тя е дипломиран професионален фитнес треньор. Здрасти, Мая! Здравейте! Всички сме убедени и знаем това нещо, че свалянето на мазнините е задължително с фитнес упражнения съпроводено. Но защо точно фитнес? Има много причини, поради които човек се насочва въобще към спорта. Да. Но фитнеса в съвременния начин на живота е най-достъпната форма. Да. И в големия град, и в по-малките населени места има страшно много фитнес зали и има страшно много условия вътре, които можем да ползваме. Аз да добавя нещо, фитнес е според мен единственият спорт, който е таргетен спорт, в смисъл е целово насочен за външния вид, за визията. Да, няма друг спорт, който така локално да оформя тялото, съответно, разбира се, според желанията на човека. Всички други спортове по специфичен начин оформят тялото, но при фитнеса много локално може да се работи за отделните мускулни групи. Да, понеже ти си много дълго години треньор, искам да те питам, ако някой начинаещ човек дойде и каже, искам да спортувам, да ходя на фитнес, да се подобря визията, какъв съвет ще му дадеш, какъв фитнес да се избере? Ами аз първо ги съветвам хората да тренират това, което им харесва. Това като може спорт. би, като спорт, може би е първото условие. Да. Разбира се, ако сте се насочили вече към фитнес залата, то нека тя да бъде достъпна за тях. Да бъде близичко, да бъде, тъй като живеем в страшно динамично време, да им е удобно на хората, дали близо до мястото, където живеят, дали близо до работното им място, на бегом от среща в фитнеса, да не губят време, също така, вътре обстановката в фитнеса просто да им допада на хората. Някакви по-специални оборудвания, като за самата зала? Значи хубаво е, особено сега, както се затопля вече времето, да има достатъчно въздух, да има добра вентилация в фитнесите, защото при недобро вентилиране, недостатъчно кислород, вече самите тренировки стават много тежки. Също важно е да си подберете, разбира се, светлина да има достатъчно, просто да ви е приятно вътре. В фитнес залата да има персонал, който знае. Да. Това също е. Значи да има персонал, да има персонални фитнес треньори, да има отделно фитнес инструктори. Защото човека, който е начинаеш като дойде, не знае какво да прави. Не знае какво да прави, тогава веднага възниква проблема, че с много бързата загуба на мотивацията. Нали? Да, защото идва човек, 1, 2, 3 пъти губи си времето в фитнеса, не знае какво да прави, няма кой да му покаже и оттам вече, няма резултат. Един хубав въпрос. Някакво специално облекло или аксесуари? Какво ще препоръчаш, като дойде човека да тренира? Какво да се оборудва? Пазара предлага страшно много фитнес екипи. Да. Хубаво е да са удобно да е, значи да не са стегнати. Да не са много стегнати. Много стегнати, фанелка или потник с памучени да са, сега вече има и по-нови материи, дишащи, много са важни маратонките, обувките, с които сте, значи абсолютно можем да изключим варианта по джапанки или боси да тренираме в фитнеса. Да. Каква е мотивацията на един човек, като влезе в фитнес залата, според тебе, нали? Защото има варианти. Каква е главната мотивация да влезе в залата? Дали... Причините са много. Изброй ми ги една по една, колкото...
общоприетата, може би, е от чиста суета. Да. Особено при жените всички искаме да сме перфектни. Да. Но разбира се, много по-сериозно е, когато човек влезе в фитнеса с консултация от лекар. Ако има някакъв здравословен проблем, то тогава задължително потърсете фитнес треньора. Да, може да каже по-специално, ако е диабетик, примерно. Диабетик, нещата са може по-различни, човек да. с наднормено тегло, с сърдечно-съдови заболявания. Аз имах клиент, който дойде и просто каза: вижте, аз нищо не разбирам, имам високо кръвно налягане, изпращаме лекар, но не знам какво да правя. И искам да спортувам. Иска или не иска много, но му се налага. Да, налага му се заради неговото здраве. Да. Сега ще гледаме репортажа, свързан с днешната тема, заснет в фитнес зала. Здравейте! Днешната тема отново е сваляне на излишни килограми и по-точно говорим за кардио упражнения по време на горенето на мазнини, които се използват. Затова днес сме с един наш приятел, дългогодишен инструктор Тимур Сеферов. Тимуре, искам да те питам какви кардио упражнения ще препоръчаш за начинаещи спортисти или хора, които искат да свалят излишно тегло? Ние основно препоръчвам 3 уреда: пътека, велоергометър или крос-тренажор, зависи къде тренират и с какво оборудване разполага залата. Да. Защо в фитнес зала трябва да се правят кардио упражнения? Какви предимства има това нещо? Основното предимство е, че не се съобразяваш с атмосферните условия. Лято, зима, минус 20 градуса няма проблеми. Много от уредите са така направени, че могат да се ползват от хора с контузии и травми, които нямат възможност да бягат навън. Пътеките много по-меко поемат ударите при бягане, велоергометъра също е много удобен. Другото, което е предимството на пътечката, и да искаш, ще мога да спреш, като се измориш. Да, трябва съзнателно да спреш. А като ходиш навънка да тичаш, инстинктивно спираш, намаляш темпото. Да. Иска да те питам, по кое време е най-удачно да се прави кардио тренировка за горене на мазнини? За горене на мазнини е най-удачно сутрин след ставане, на гладно и след силова тренировка в залата. Също така, който има възможност и повече време, може да комбинира няколко тренировки. Примерно сутрин на гладно кардио, след обед да му е силовата тренировка с тежести и след нея още едно кардио занимание. Може ли да тренират само кардио дейност да правят, без да тренират с тежести? Защото някои може да не искат да правят мускули, искат само да горят мазнини евентуално. Възможно е, да. Да, само кардио тренировки. Но е хубаво да се включат и някои упражнения извън кардиоуредите, които също помагат за изгаряне на мазнини. Колко време трае една кардио тренировка за начинаещ спортист, който иска да промени визията си? За начинаещите има няколко фактора. Зависи от възрастта, зависи от това дали е физически здрав, но обикновено почваме с 20 минути и на всеки 2 или 3 занимания увеличаваме с по 5 минути, докато стигнем 40 или 50 минути. За жените 35 за мъжете е най-подходящо. Удачно ли да се комбинират отделните уреди или това вече с времето се... И възможно е при по-напреднали хора, които идват редовно на тренировки, може да комбинират няколко реда, примерно 20 минути пътека, 20 минути велоергометър или крос-тренажор и пътека.